започва плюс-минус. Сергей Станишев, председателят на партията на Европейските социалисти и пети в листата на БСП за евроизборите, е тук при нас. Добре дошли. Здравейте. Добър ден. Господин Станишев, днес в студиото на Нова телевизия в сутрешния блок бе премиерът Бойко Борисов, който попитан кой политик български друг уважава или от другите евролисти, посочи вас. Ако мога да цитирам, той каза: лидерът на европейските социалисти Сергей Станишев става много важен човек след евроизборите в неделя. Цитирам също така: не знам защо си го сложиха пети в листата, но си е тяхна работа, казва Борисов. Колко важен ставате сега след неделя? Няма как господин Борисов като министър-председател да не знае как се водят преговорите в Европейския съюз след изборите. И естествено се съобразява с това обстоятелство, защото преговорите за политиката и за това какви позиции ще вземат различните семейства се водят на две платформи. Едната са министър-председателите и в единия, и в Европейския съвет. Трите големи политически семейства, социалисти, ЕНП и либерали, имат по една трета приблизително от премиерите. На 28-ми ние събираме премиерите социалисти от левицата, за да уточним нашата стратегия, преговорна. А също така в другата платформа е Европейския парламент. Е, че нашето семейство ще бъде силно и влиятелно и нашата голяма задача е да обърнем посоката на развитие на Европа, тя да стане социална. Което голям интерес и за България, между другото, защото в интерес на най-бедната страна на Европейския съюз, където твърде много хора, над 40%, живеят или под прага на бедността, или в тежки материални лишения, е Европейския съюз да стане социален и човека, неговия стандарт на живот, доходите, икономическото развитие, да бъдат водещи в политиката. Не макроекономиката, бюджетите, цифрите, където се губи човешкия живот, а именно реалния живот, защото само така Европа отново ще бъде извор на оптимизъм. И само така ще се избави от евроскептиците. Въпреки че някой ще каже, че макроекономическите индикатори са съвкупност от дейностите и активностите вътре в страната и е важно все пак да имаме макроекономическа стабилност. Разбира се. Социалистите думите, сме показали, че можем да постигаме добри на Борисов, финансови параметри. Господин Станишев, думите на Борисов могат да бъдат разтълкувани като посочване на вашето име в контекста на разногласията ви с госпожа Нинова, реденето на листата, битката с преференциите. Как стои въпрос с преференциите? Важно ли е вие да сте първи, примерно? Знаете, че тези въпроси циркулират. Важно е БСП да победи, защото това е пътя към промяната и в България, към социална България, към повишаване на доходите. А що се отнася до реденето на листата, това е затворена страница за мен. Да, както и повечето хора от нашата листа, и аз работя за моя преференция, не за друго, не за да измествам някого, а искам да покажа, защото че наистина ще влезете, имам... най-вероятно. Да, разбира се. Искам да покажа, че имам своя принос към успеха и към резултата на БСП, защото се изговориха най-различни неща. Който има желанието да подкрепи мен, може да го направи с преференция 105, но важното е крайният резултат за левицата, защото всички разбират, че тези избори не са просто за това, кой ще прати с един евродепутат повече, кой с един по-малко. А за това дали хората в България харесват начина на живот, харесват управлението и искат ли промяна. Това е въпросът, който всеки трябва да си зададе и да отговори чрез гласуване. И аз мога да кажа, че ако искат хората да накажат управляващите, да изразят своето недоволство, най-ефективният начин е с номер 18 за БСП в интегралната бюлетина. Добре, да, обаче, какво би означавало това, като, ако трябва да го изтълкуваме символно, ако вие сте изключително напред в листата преподреден? Това на вас какъв сигнал е? Защото знаем за различията между ПЕС от една страна, която вие сте лидер, и БСП на поважни теми. Теми, които сме обсъждали тук многократно. Истанбулска конвенция, пакт за миграция и така нататък. Какво значи едно по-предно място за господин Станишев? Вижте, нищо фатално не означава това. Освен това, мога да ви кажа абсолютно категорично. Разногласията, различията между БСП и ПЕС бяха силно преувеличени за вътрешно партийна употреба, за съвсем други цели. От кого? И аз ще ви кажа, първо в манифеста на европейските социалисти, той е общ документ на всички партии. И той е силно социален. Самото заглавие и говори твърде много. Нов социален договор за Европа. От това има нужда Европа, от това има нужда и България. Защото видях
през тези седмици на много интензивни срещи с хора, видях се с хиляди хора в повече от 17 области на страната. Хората живеят много тежко. Те искат да има нова политика на доходите и това е важна икономическа политика, не само социална. Защото нямаш ли достойни доходи, които ти позволяват да изградиш семейството, да отгледаш деца, да помогнеш на родителите, бягаш в чужбина. А това е пречка за икономическия растеж. Нямаш ли достойни доходи, хората изчезват и не може един инвеститор, който дойде, да намери работници, квалифицирани. Но това е в икономическата част. В икономическата част, вие като човешката част. Да, искам да кажа... Говорим и за демография. За политики. Няма ли хора в България, младо поколение, децата, българчета да се раждат в Англия, в Германия и прочее и не изчезваме. Това е ключа, който може да отпуши развитието на страната. Но... Общо зато не мисля, че имате големи различия с госпожа Нинова по тези теми за това, че неравенствата трябва да се премахнат, че трябва Европа да е по-солидарна и така нататък. Различията по-скоро са в неща, които касаят културата, ако щете, на семейството. БСП е определена едва ли не като по-консервативна, с много така сериозно внимание към Истанбулска конвенция и прочее. Там как могат да се изгладят различията и въобще е възможно ли? За мен е важно да има законодателство в България, което защитава българските жени от насилие в семейството. А това е реален проблем. За разлика от други политици, които много приказват на тази тема, аз съм бил в центровете, където тези жени се укриват. И съм чул техните лични драми и трагедии. За миналата година 35 българки бяха убити. Не от бандити, не от крадци. От свои партньори, от свои съпрузи. Значи трябва да се направи нещо реално. Една година само се говори за това, че ще ги защитим. Нищо не се прави. Трябва да се изградят центрове за защита на жените, където те да могат да се укрият. Трябва да има превенция, трябва да има наказание. Така че трябва конкретни стъпки да се направят. А след като Конституционният съд се е произнесъл, въпросът за Истанбулската конвенция е затворен за България. Господин Станишев, кажете лично за вас, кои са най-важните стъпки чисто на база правене на политика, политически решения? Обща европейска минимална работна заплата или нещо друго от гледна точка на социалната политика, защото вие акцентирате и БСП като цяло, по мое впечатление, върху доходите. Точно така. Което е много важна тема, но как да се направи? Доходите трябва да се изработят и цялата икономика да върви или административно трябва да се вдигнат парите, като един от примерите обща европейска минимална работна заплата. Вижте, трябва да е ясно. Без социална промяна в Европейския съюз, дълбока социална промяна в България няма да стане. Защото ако в Европа доминират десните с консервативни политики по отношение на доходите, икономиката, социалната част, няма да позволят на българско правителство да го направи. Затова битката на БСП и на европейските социалисти, тя е за едно. И Европа и България да бъдат социални. Как да стане това? Ние отстояхме Европейския социален стълб да бъде прият от Европейския парламент. Сега той трябва да стане план за действие на Европейската комисия и това ще бъде червена нишка в преговорите, които ние ще водим с другите политически сили. Това означава единен механизъм в Европа за формиране на минимална работна заплата, която не може да бъде под определени прагове. Франс Тимерманс, нашия кандидат, каза, че трябва да бъде 65%. Ефективно тя излиза по-ниска от нашата тук, дори в България. Някой казва, освен това, трябва в европейския семестър, което трудно се обяснява това, но това са препоръките на Европейската комисия към всички страни, да залегнат социалните параметри. Сега те хората не са залегнали. Хората пред екрана си кажат, бе, тия неща сме ги слушали, ама пак до нас няма да стигнат пари. И освен това, нещо на което аз много държа. Младежкия план. Той е разработен от европейските социалисти. Има 4 много ясни стълба да даде перспектива на младите хора. Младежка гаранция за стартиране на работа. Искаме много повече пари в бюджета за нея. До сега бяха 6 милиарда. Детска гаранция за достъп до детски градини и за достойно хранене на децата в детските градини. Искаме 6 милиарда евро за това. 3 пъти увеличаване на бюджет, финансирането на Еразъм Плюс и всеки български младеж, който е студент, а искаме и средношколците да бъдат обхванати, да имат достъп. И 4-то културен чек за младите хора в България, в Италия, във всички страни с ваучер за достъп до кино, за достъп до театър, за купуване на книги. Трябва практични неща да се направят хората да почувстват, че те имат значение, техния живот. Когато почувстват, че ще живеят по-добре, че Европа мисли за това, тогава ще повярват в Европа. Политиката обаче е изкуството на възможното, защото може аритметиката да такава, че да не ви даде възможност да правите абсолютно всички тези неща и да търсите алианси. Бихте ли направили алианси с десните,
само и само евроскептиците, които се засилват, така наречените, те може да се обидят, ако ги наричаме така, ако имат преимущество и вие трябва да правите компромис в името на това Европа да остане така, каквато е и да се развива в... Не, Европа не бива да остава такава, каквато е, защото такава, каквато е, твърде много европейци не я харесват. И това е хранителната среда за крайните националисти, които обещават една измама, както беше с Брексит. Искам да ви кажа една новина. Първо, националистическо цунами няма да има в Европа. Ще има увеличаване на броя на крайните националисти като представителство в Европейския парламент. Но знаете ли какъв има проблем? Те не се обичат помежду си. Френските националисти и италианските националисти, австрийските и италианските. Имат различни идеи, други два дни бяха заедно. Те... Рамо до рамо. Салвини с Люпен. Когато упре до реална политика, ще видите, че ще се разделят на групи. Второ, ние сме казали, левицата, социалистите няма да направят съюз с дявола, с тези, които искат да разрушат Европа. Но нашия приоритет е да направим широк лявоцентристски алианс с зелените, комунистите, либералите, който да включи основни параметри и от нашата платформа, така че Европа да дава надежда отново. Към това се стремим и още от 28-ми с нашите премиери ще започнем този процес, след това на разговори в съвета, след това в Европейския парламент, защото нещата трябва да бъдат постигани с много труд и усилия. Но ние имаме силен отбор. Изречение, да формулирате, ако искате, финална теза, за да, така като послание. Финалната теза към хората, първо искам да ги призова да гласуват. Защото ние всички обичаме да говорим за политика, но когато опре, понякога пропускаме възможности. Затова гласувайте. Ако искате да накажете управляващите, да покажете желание за промяна, с номер 18. Позволя още един въпрос, свързан, защото говорим за победата. Нормално да говорите за победа, но при загуба на БСП или по-скоро повече гласове за ГЕРБ, ще искате ли някаква промяна в БСП? Това изобщо не е на дневен ред за мен. Сега това, което правя, да говоря с колкото се може повече хора да ги убедя да гласуват, при това да гласуват за БСП. След неделя ще стават много интересни процеси, действително, и вътрешно политически. Следим Европейската комисия, също битката там ляво-дясно. Благодарим много за участието на господин Сергей Станишев. Да видим какво става до края.